Здравейте! Аз съм Бен Глински, основател и изпълнителен директор на LiveGood. През последните 20 години създадохме най-добрите продукти за здраве и управляваме някои от най-успешните компании в цялата индустрия на мрежовия маркетинг. Хиляди хора по света да създадат допълнителен доход без да напускат домовете си. Платихме почти милиард долара комисионни. Станахме популярни в интернет, за нас писаха в списания, вестници и ни показваха по телевизията. Хората често питат как нашите компании са постигнали такъв успех, докато хиляди други са се провалили в индустрията. Отговорът е лесен – времето. Ние разбираме тенденциите в обществото и икономиката. Инфлацията расте по-бързо от всякога, цените на газта и електричеството се повишават, сметките за комунални услуги и наемите растат, пътуванията и туризмът стават по-скъпи. В същото време хората са принудени да пестят пари, опитвайки се да поддържат същото качество на живот. В резултат на това индустрията на мрежовия маркетинг е на кръстопът. Цените за продуктите на мрежовите компании стават все по-високи, само и само, за да могат компаниите да плащат големи комисионни по компенсационния план. И тъй като хората искат да употребяват продукти на по-достъпни цени, този модел създава криза в индустрията. Ако погледнете някои от най-големите компании в индустрията на мрежовия маркетинг, като Herbalife, Usana или Nu Skin, то ще забележите, че приходите им са намалели с 20% в сравнение с миналата година. В същото време компаниите като Walmart, Costco отбелязват ръст от 9 и 12%. Според нашия маркетингов директор Надир Хазан, дните на компаниите, които продават продукти за завишени цени, така че няколко души на върха на плана за компенсация да могат да заобогатеят, са отминали. Ето защо създадохме нова компания – LiveGood. Обединихме усилия с невероятните експерти в областта на здравето и уелнеса Райан и Лиза Гудкин. Създадохме линия от най-висококачествените продукти за здраве и дълголетие на планетата, от които хората се нуждаят. Ние правим нашите продукти по-достъпни и 3-4 пъти по-евтини от други компании, които произвеждат и продават подобни продукти, но с по-ниско качество. Например, нашият продукт органични супер червени растения е най-добрият продукт за сърдечно-съдово здраве, правен някога. Той съдържа голямо количество антиоксиданти и по-ценни съставки от най-продаваното неорганично супер цвекло, което струва над 2 пъти повече. Какво ще кажете за CBD маслото? 500 мг, които други компании продават повече от $80. Нашето най-висококачествено CBD масло съдържа 750 мг, което е с 50% повече и е по-достъпно за всеки потребител, защото струва само $18. Не само CBD маслото, но всеки един от нашите продукти с първокласно качество идва с 90-дневна гаранция за връщане на парите. Ако не харесвате някои от живите продукти, които сте поръчали, просто изпратете обратно празния флакон и ние ще ви върнем пълната сума. Без никакви въпроси. Какво означава всичко това за вас? Продукти, които на практика се продават сами, вие имате компания, която перфектно съответства на променящите се навици за пазаруване. Предоставяме ви всички системни инструменти, видеа с уроци, уебсайт фония, с всичко необходимо, за да създадете допълнителен доход по-лесно и по-бързо от всяка друга компания в бранша. Всъщност, дори това видео, което гледате в момента, е част от най-мощната система за маркетинг, основана на линията на силата. Тя ви дава възможност да се регистрирате безплатно и да заемете позиция в нашата компания, преди да е нужно да направите нещо, за да започнете работа. Какво означава това? Когато въведете вашия имейл адрес на тази страница, ние незабавно запазваме място за вас и ви показваме всички, които правят същото след вас, като ги поставяме след вас на линията на силата. Всеки четвъртък вечер е последния ден, който има фиксира вашата позиция като член на клуба или пропуска напред всички, които са активирали членството си преди вас. Абонаментната такса е само $9,95 на месец, плюс еднократна членска такса от $40 за нашия клуб за здраве. Тези, които са платили за активирането на членството, се преместват на върха на линията на силата преди всички онези, които си колебаят и все още изчакват. След това тези хора се поставят в нашата бързо запълваща се глобална структура 2 на 14 и изпреварват тези хора, които остават в линията на силата. Всеки активиран партньор влиза в глобалната структура на най-високата налична позиция след този, който го е поканил.
Ставайки член на клуба LiveGood, вие спестявате до 75%, като купувате най-висококачествените продукти за клетъчно хранене на планетата. Това ще подобри здравето на вас и вашето семейство. И когато някои членове са поставени под вас в глобалната структура, вие ще спечелите допълнително няколко стотици долара и дори няколко хиляди долара на месец. Нашият компенсационен план ви дава възможност да печелите над 2000 долара на месец от глобалната структура, без да се налага да каните хора. Ако решите да поделите добрите продукти и възможности с други, можете да спечелите много повече, получавайки доход от 6 бонуса. Регистрирайки двама души, вие удвоявате потенциалния си доход. Милиони хора ще се присъединят през следващите 24 месеца. И единственото място, където могат да отидат в глобалната структура е това под вас и под тези, които вече са активирали своето място. Следователно, колкото по-скоро фиксирате позицията си, толкова по-високо ще бъдете поставени в глобалната структура. Попълнете формуляра вдясно и няма да ви отнеме много време, за да разберете защо хората наричат LiveGood най-завладяващата компания в индустрията. А в нашия екип бизнес от нулата, вие получавате всичко, което ще направи вашия бизнес бърз, удобен и много печеливш. Ежедневни презентации за рекрутиране, бизнес чатове, модерни инструменти, експертно обучение и екипна поддръжка. Ще се видим на върха!